Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Учителят и дървото се познават по плодовете, гласи украинска народна мъдрост. За избора да си преподавател в 21 век ще разговаряме днес. Поводът да се спрем на тази тема е 130-та годишнина от началото на педагогическото образование в Силистра, което честваме тази година. Ето останалите акценти в днешното издание. Русенският университет празнува 75-я си рожден ден. Ученици-гвардейци учат военно дело в Велико Търново. Архивите говорят как започнаха демократичните промени в Русе. Седемдесет и пет години от основаването си чества утре Русенският университет Ангел Кънчев. Заради пандемията част от предвидените по този повод събития бяха отменени, а други ще преминат онлайн. Вижте какво каза в навечерието на празника пред камерата на Знание БГ ректорът професор Христо Белоев. Русенският университет посреща своята 75 годишна с сила, достоинство, гордост и удовлетвореност от постигнатите резултати. В момента ние имаме над 8500 студенти, 8 факултета, 4 инженерни, 4 неинженерни, 3 филиала. По този начин покриваме Дунавската ос, Видин, Русе, Силистра, Разград. Една голяма територия от страната Северна България с многопрофилността си и специалностите, над 50 бакалавърски специалности, над 100 магистърски специалности, 52 докторски програми, общо в 23 професионални направления. Малко са университети в България, които имат такъв широк профил, какъвто има Русенския университет. В последните години университета бележи много успехи. Те са свързани с работата с местните власти, с държавните власти, с институциите, фирмите от регионите. Граничното положение на Русе предопределя работата в трансграничния регион и въобще в Дунавското пространство. Ние в момента изпълняваме и една отговорна мисия, задача на България и тя е насочена в подкрепа на българските общности в Бесарабия. Това е в Тараклийска област, където е Тараклийския държавен университет и работим за създаването на петия филиал на Русенския университет, който ще бъде в Молдова. Трябва да отбележим също и многото проекти, по които ние работиме. Над 20 проекта в трансграничния регион по програмата Интерек Румъния-България, които са стойностни и съществени за определение на насоките за развитието именно на нашите региони в трансграничното пространство Румъния-България. Много проекти с университети и наши партньори от Дунавското пространство, където сме се концентрирали много силно. И разбира се, проекти с наши партньори извън Европейската общност. Университета е интегриран много силно в международното пространство с над 600 билатерални споразумения по програма Еразъм и над 400 договора с институции за партньорство и сътрудничество. Това са висши училища от целия свят и научни институти. Какво е вашето празнично послание към академичната общност по повод 75-та годишнина на университета? Към академичната общност, към всички от Русенския университет и към всички наши партньори, на първо място трябва да подчертаем да бъдем всички здрави, за да може да вървим напред и да се пожелаеме още много-много нови успехи, да надграждаме това, което до тук сме постигнали и уверено да гледаме напред в бъдещето. На още една годишнина ще отделим специално внимание в днешното издание на предаването. Тя е 130 години от началото на педагогическото образование в Силистра. Това беше повода да гостуваме в филиала на Русенския университет, който е наследник на едно от първите педагогически училища в страната. За историята му и за неговите трансформации през годините разговаряхме с директора на филиала, доцент Румяна Лебедова.
Доцент Лебедова, със сигурност не е лесно 130 годишната история на педагогическото образование в Силистра да се побере в няколко изречения и все пак нека да се опитаме накратко да разкажем за неговата история. След 1878 година държавните мъже на България осъзнават, че високата степен на образованост е възможност да се постигнат европейските постижения, поради което започват да полагат целенасочени усилия за създаване на образователна мрежа. Особено отчетливо тази тенденция се долавя в пограничните региони, а Силистра е граничен град. Доброже е кръстопът през годините, в който протичат много интензивни миграционни процеси по обясними исторически причини. Когато в пограничните градове се създава образователна институция, тя е като духовна крепост за идентичността. И затова през 1890 година в Силистра се открива държавно, трикласно, мъжко, образцово училище. Първият випуск стартира през 1890-91 година и в него има 26 ученици, от които 16 стипендианти. Историята на педагогическото училище в Силистра илюстрира колко плодотворно може да бъде сътрудничеството между местното население и държавната власт. Защото с възрожденски ентусиазъм силистренци решават да създадат сграда за своето педагогическо училище. Правителството на Стефан Стамболов подкрепя тази идея и духовно, и материално. И по проект на Едвин Петрицки, само за година и половина, се създава една великолепна сграда, която и до днес е емблематична за Силистра като художествена галерия. Бих искала само да спомена, че царският фотограф Иван Карадочев прави снимки на тази сграда и през 1900 година с тези снимки участва в световното изложение в Париж. През 1941 година се създава Институт за подготовка на учители, който носи името Борис III. През 1945 година той е преименуван на Димитър Благоев. От 1950 до 1963 година е възстановена дейността на педагогическото училище, а през 1971 година в Силистра се открива Институт за подготовка на прогимназиални учители. От 1997 година този институт е филиал на Русенския университет. Такъв е и до днес. Който от вашите зрители би искал да се запознае в по-големи подробности с историята на Силистренското педагогическо училище, би могъл да направи това чрез филма в две части, който подготвихме с колегите и който е в интернет пространството. Вече споменахте филма, разбрах, че сте подготвили и постерна изложба, също така организирахте и научна конференция. Всичко това посветено на 130-та годишнина на педагогическото образование в Силистра. Какво още включват честванията? Тъй като тази година всъщност ние имаме три хубави годишнини, 75 години от създаването на Русенския университет, 130 години педагогическо образование в Силистра и 80 години от подписване на Краевският договор, една от инициативите беше организирането на национална кръгла маса по повод 80 години от възвръщането на Южна Добруджа към България. Замислили сме изложбата Европейския дух в образователното дело на Силистренското педагогическо училище като пътуваща изложба и я представяме през различни културни и образователни институции, не само в Силистра, а извън града. Замислили сме поредица от лекции в езикова гимназия Пейо Яворов по повод 140 години от рождението на Йордан Йовков. Замислили сме също така семинар с студенти и ученици по повод 170 години от рождението на Иван Вазов. Ще засадим дървета на паметта и така. Дано да имате възможност да реализирате всички тези инициативи предвид ситуацията с пандемията. Всъщност, кои са предизвикателствата, пред които ви поставя тя? Преди всичко да съхраним, да запазим здравето на своите студенти, преподаватели и служители. Ние вече имаме опит с обучението в електронна среда. Има изградена система към Русенския университет, така че сме преорганизирали обучението си онлайн. Колко са студентите, които в момента се обучават в филиала в Силистра към Русенския университет и кои са специалностите, които им предлагате?
Към настоящия момент студентите във филиал Силистра са около 320. Те се обучават в три професионални направления, четири специалности. Педагогика на обучението по български език и чужд език, педагогика на обучението по физика и информатика, автомобилно инженерство и електроинженерство. Как определяте през последните години интереса на младите хора към професията на учителя? Лично аз мисля, че в последните години този интерес нараства. Имам предвид и резултатите от кандидат-студентската кампания, приема, който правим, качеството на студентите, техния интерес към учебния материал. Аз мисля, че да срещнеш добър учител е един от големите шансове в живота. И всяко общество би трябвало да знае, че ако искаме да вървим към добра промяна, тя трябва да започва от човека. А върху човека въздействат основно семейството и образователната среда. Така че най-добрите би трябвало да отиват в училище и аз забелязвам едно възраждане на тази тенденция. Попитахме студенти от вашия филиал защо са се спрели на професията на учителя. Също така разговаряхме и с преподавател, който е бивш възпитаник на филиал. Вижте какво споделиха те пред нашата камера. Избрах тази специалност, защото за мен е много интересна и винаги съм изпитвала афинитет към учителството. И вярвам, че имам какво да оставя на следващото поколение. Бих казала, че сестра ми е един от моите примери, големи примери в живота. Тя също завърши този университет в Силистра и доста успешно се справяше. Просто наистина и се възхищавам за нейните качества и за нейното развитие като учител. Споменахте качества и в този смисъл какви са качествата, които трябва да притежава учителя на 21 век? Първо, според мен трябва да е изключително дълготърпелив, креативен и да има много добри, просто да умее да комуникира много добре с децата, да се свържи с тях и наистина да бъде хем милостив, хем авторитетна личност, за да не може да си позволяват да не слушат и така нататък. Кои са най-големите предизвикателства, които стоят пред учителя на 21 век? Погледнато от перспективата на 2020 година, разбира се, обстоятелствата, пред които сме изправени, а именно онлайн обучението. И към момента, според мен, едно от най-големите предизвикателства е да се запази интереса на учениците предвид онлайн обучението. А личностно като учител, според мен, учителят трябва да бъде много иновативен, да е в крачка с това, което се случва, да може да достига децата и да има много креативност и любов към тях. Защо едно семейство решава да бъде част от учителската гилдия? Не се ли притеснявате, че авторитета на тази професия като че ли не е много висок, пък и перспективите пред нея не са толкова големи? Вярно е, че да си учител днес е предизвикателство. Това е една голяма отговорност. Всъщност това е да си готов да се променяш първо ти и въпреки всичко да останеш себе си. Това е нещо, което трябва да ти дава кураж, че онова, което посееш в децата, един ден ще го видиш като добър плод на мъдрост, на разум и на доброта. Защо един мъж избира тази силно феминизирана професия? Учителската професия е изгубила като че ли авторитета и престижа си. Това е вярно. Но точно заради това, може би сме избрали, за да можем да по някакъв начин с нашите усилия да възвърнем този авторитет. Защото все пак, нали, е важно да предадем знанията на младите. Когато ние бяхме студенти, учителската професия беше уважавана професия. Сега това уважение се възражда къде по политически, къде по икономически причини. Хубавото е, че последните години завършилите филиала на Русенския университет стават учители, защото преди години, когато започвах работа тук, момичетата и момчетата, които завършваха тази специалност, отиваха да продават
пасат домати или парфюми по сергиите. Докато сега мога да кажа, че 90% от учителите в Силистренска област, за другите области нямам информация, са наши възпитаници. И ние като тръгнем на кандидат студентска кампания, обикновено се радваме да ни познаят хората, които сме учили преди 5 или 10 години. Вече седма година към филиала работи и студентска научно-изследователска лаборатория културно-историческо наследство. Как функционира тя и какви са резултатите от работата ми? Имам честа да бъда ръководител на тази лаборатория, която е създадена преди 7 години по фонд научни изследвания към Русенския университет Ангел Кънчев. В тази общност са включени студенти от специалност български и чужд език, които имат изявени интереси в областта на хуманитаристиката. И посредством срещи с носители на народната памет, срещи с учени, които имат своите постижения в областта на историята и културата на Добруджа, посредством изследователска дейност в архиви, в музеи, ние се стремим да популяризираме това културно-историческо наследство, за да бъдем адекватни на времето и на една Европа, която проповядва, че трябва да сме единни в многообразието. Какви са резултатите? Вие вече видяхте. Създаваме паметни кътове, създаваме паметни листи по повод значими годишнини, свързани с личности и събития. Провеждаме семинари, участваме с доклади в научни конференции, популяризираме чрез мултимедийни презентации, онова, което е резултат от нашите проучвания. Дигитализираме материали, които са уязвими пред рунли бряг на времето. Например, преди 2 години дигитализирахме всички материали, които са свързани с историята на педагогическото училище. И това е нашето желание да съхраним и да популяризираме наученото. От 14 години в филиала на Русенския университет в Силистра функционира научен център Свети Дази Доростолски. Какви са неговите функции? Сега ще научим от доцент Тодорка Георгиева. От 2002 година до есента на 2005 година се формираше мисълта за създаването на такъв научен център по подобие на научни центрове, които дават възможност на преподавателите, на студентите, на обществеността от града да осъществяват свои научни изследвания, да задълбочават своите търсения, да реализират своята научна дейност чрез допълнителни научни публикации. Така че през 2006 година ние реализирахме проект, финансиран от Фонд научни изследвания на Русенския университет. Като ръководител на този научен проект беше покойният вече професор доктор Славчо Иванов, първият ръководител на научния център. От 2006 година ние развиваме една, може да се каже, интензивна научно-изследователска работа, защото плод на нашата дейност са вече 12 отпечатани издания на годишника на научния център, който е именуван Известие на научен център Свети Дази Доростолски. Публикациите в него са реферирани в НАЦИТ. Предстои излизането на 13-та книга. Освен това сме организирали и няколко научни форума. Нека да завършим с вашето послание към всички, които са избрали професията на учителя по повод 130-та годишнина от педагогическото образование в Силистра. Убедена съм, че човек трябва да застава пред другите, дали са те негови събеседници, дали са негови учители, дали са негови приятели, с бистра мисъл и с чисто сърце, за да намерят посланията своя приемник. Ние сме изправени пред предизвикателствата на така нареченото Z-поколение, което идва като всички млади, дръзко, бунтовно, изпълнено с отрицание, преследващо нови хоризонти. Но аз бих искала да пожелая на всички да бъдем адаптивни, да бъдем отворени към промените, които времето и обстоятелствата ни налагат, да бъдем иновативни, да бъдем креативни, но в този бяг да не пропускаме двете стъпки здрава земя, които са свързани с традицията и с паметта,
Защото прекъснат ли се връзките, се губи духовният смисъл на живота, а то е сякаш най-важното в този свят. И за да градим мостове към бъдещето, трябва да имаме здрави опори. Съхранената памет е такава опора, защото съхранената памет е съхранено достойнство. Аз ви благодаря за този разговор и желая на вас, на вашите колеги, на вашите възпитаници да градите все повече мостове между миналото, настоящето и бъдещето. Благодаря. И от Силистра се отправяме към Велико Търново. Само 9 училища в България имат гвардейски отряди. Най-младият сред тях е този към професионалната гимназия по туризъм в Старата столица. В следващите минути ще ви срещнем с учениците гвардейци, за които е въпрос на чест и голяма отговорност да носят своите униформи. Идеята за създаването на 9-ти етърски ученически гвардейски отряд не е нова, но едва сега младите гвардейци успяват да се здобият с униформи и да изпълняват представителни функции. Повече от вече година и половина полагаме усилия да сформираме гвардейски отряд в професионалната гимназия в Велико Търново и се радваме, изключително сме доволни, че тази година, въпреки кризата, въпреки всичките трудности, нашият отряд не само можахме да го комплектоваме, той мина през едно обучение, сериозно, за първи път в България. И можахме да участваме в няколко представителни изяви. Най-голямата, която беше участието ни в националните чествания за независимостта пред крепостта Царевец. Репетициите, които ги провеждаме в училище, извън училище, ние ги правим и с помощта на преподаватели и офицери от Националния военен университет Васил Левски. Марш! Аз основно трябва да давам пример на другите от отряда. Аз ги командвам, разбира се, на всички събития. И, например, на 22 септември давах рапорт. Да си гвардейц е огромна чест и огромна отговорност. Гвардейството е много уважавана професия. От малко много ми харесва идеята за казарма и изобщо за военните действия. Майка ми е доста голяма фенка на всякакви паради и така нататък. И сме обиколили доста паради. И оттам аз много се запалях. Би ли искал като завършиш да продължиш да се занимаваш с военно дело? Да, мисля, че да. Ще продължа във военното тук в Търново. Първото ни представление беше, че за мен, аз дори когато вземахме знамето във военното, беше много емоционално за всички нас. И се учим на дисциплина, учим се на това какво е наистина да си българин. Не съжалявам за това, което направих и се гордея със себе си и се гордея, разбира се, с отряда ми, защото ние се подкрепяме и в момента сме едно голямо семейство, което се надявам да вървим и след 12 клас нагоре и нагоре и да посрещаме се нови хора при нас. Дясно рано напред. Ходом, марш! Повечето от младите гвардейци имат желание да продължат образованието си във военно училище. Очаква се през следващата учебна година още 350 ученици от цялата страна да преминат курс на обучение в Великотърновския военен университет. Само ден след като отбелязваме поредната годишнина от началото на демократичните промени в страната ни, ще ви предложим един репортаж от съвместната ни поредица с Държавен архив Русе. Над 50 документа от Дунавския град са публикувани в една от дигиталните колекции на архива, посветена на промените през 1989 година. Те доказват по неоспорим начин, че началото им е поставено именно в Русе. Нашият русенски архив се представя достойно в тази дигитална колекция с над 50 документа, които по неоспорим начин показват, че демократичните промени тръгват от Русе. Тук можем да видим документи, свързани с обгазяването на Русе, различни таблици, сравнителни между заболяванията преди и след обгазяването, също така таблици, свързани с нивото на замърсяване в Георгиево, в Русе.
различни доклади от медицински лица, компетентни по въпроса. Паметка, т.е. това е един вид документ, който малко прилича на днешните, т.е. нали, има предвид ситуацията с коронавируса, защото там е описано какво точно трябва да се прави при обгазяване на, с хлор, т.е. превантивните мерки, които трябва да вземат гражданите, за да се защитят. Първо, пострадалият незабавно да се изнесе на чист въздух. Второ, да се отстранят дрехите, тъй като са погълнали хлор. Трето, да се осигури пълен покой на пострадалия. Четвърто, да се сгрява тялото с грейка или да се обвива в дрехи. Ето списък на учредителите на Независимо сдружение „Екогласност“ в Русе. Цонка Бокурова, Мария Бокурова, Мария Варамезова, Стефан Стоянов, Дора Бобева. Ще се върнем пак към самата поредица „Архивите говорят“, защото при нея в този тъй наречения фотоархив, т.е. друг сайт, можем да открием снимки, които са свързани с обгазяванията с хлор, през обгазяванията с хлор в Русе. Имаме неща, които са свързани с студентските стачки през 90-91 година в Русе. Нали, той има три стачки тогава на Русенския университет, различни протоколи, заседания на академичния съвет, на ректорския състав и така нататък. Други документи имаме също така различни призиви, които са пращани от „Екогласност“, нали, с неговия съответно списъци на учредителите, устав и тези писма, които те са пращали членовете му до различни институции в България, до различни лица, нали, физически, които са имали авторитет и които са можели да помогнат на неговата кауза. Така че като цяло смятам, че много интересни документи могат да се намерят тук. Разделяме се с пожеланието за ползотворен ден. До нови срещи!